първо състезание в бракета 1 в 1 ще започне след Move it, son! без никакво насочване. Ето Марио отново. Стреля и бяга, стреля и бяга. Нека да видим, ето го, четвъртия рунд за Марио. Чисто изпълнение от негова страна. Отново виждаме от този спаунове, където двата играчи се виждат автоматично, дали ще има цигански изпълнения. Не успяват да се убиват точно в първата секунда на играта. Нека видим как ще се развие този рунд за тях. Марио вижда за пореден път своя опонент, стреля по него. Дали това ще е пети рунд за него или втори рунд за Станимир, нека да видим. Марио вече изгуби голяма част от своята кръв, както и Станимир, но Станимир се опитва с дигала. Дали ще ми се получи въпросът. Остава на 18 кръв след ударите на Марио по него. И Марио взима своят пети рунд. Аз винаги съм играл другия, където мога да си гледам. Да. Ето го и втория рунд за Станимир. Браво! Марио вижда опонента за пореден път. Разменят се удари на Акато. Ето го и шестия рунд за Марио. За Марио остават само още 2 рунда, за да спечели тази битка. Ето и циганските изпълнения, за които говорим. Марио убива Станимир в първата секунда, след като го вижда. Спаун кил е това за Марио. Дали това ще му тежи на съвестта е въпроса. Остава само още един рунд за Марио. Станимир ще се опита ще бъде Ето го последния рунд за него. Честито на Марио. И това е първата победа в нашия бракет CSGO. Моля за аплодисменти. Поздравления на играчите. В момента ще наблюдаваме една игра между Иван и Ивайло. Нека да видим как ще се развие тя. Двата играчи са доста подготвени. Ето го и първия кил за Ивайло. Играта започва доста добре. Ивайло, който си гледа ножа. Нека да видим вторият рунд как ще се развие. Ето го и втори. Оп, вече е равни. Иван направи своя първи рунд също. И двата играчи в момента са много потни.
Ивайло е малко наточен. Ивайло само на 33 живот, нека да видим. И ето го и... Защо пише Ето го и вторият рунд за Ивайло. Ето го и третият рунд за Ивайло. Отново един кил без глава, което е много нехарактерно за този мап Redline, но може би такива са нещата. Тук се размениха. Браво! Ето го и вторият. Ето го и вторият рунд за Иван. Пристига като топъл хляб. Подкрепяме Ивайло. Ето гледаме Иван в момента. Този път наистина. Ивайло му взела около 20 кръв с този удар. Ето го и четвъртият рунд за Ивайло. На Ивайло му остава да спечели само още 4 рунда и ще продължи напред в тази надпревара. Дали Иван ще може да отвърне на този резултат? Ето го и третият рунд за Иван. Дали ще можем да наблюдаваме равенство 4 на 4 след този рунд? Ивайло търси и не намира. Ето го и равенството. Дали ще наблюдаваме спаункил? Дали ще наблюдаваме спаункил? Да. Не знам. Да, ама първи. Това е на късмет. Ивайло беше даже обърнат. Той вече не е водач в това състезание. Дали ще успее обаче да си придобие челната позиция в скора? Да. Вече имаме равенство отново. Ами нямам черен пас. 5 на 5 е резултата. Вече са изиграни 10 рунда и нещата изглеждат доста напечено. Ето, Ивайло си взе предимството. Виждаме един мастер-клас от гледна точка на двата играчи. Ивайло отново търси своя противник. Вижда го. Нека да видим как ще реагира в този случай. Вижда го отново. Той търси главата. Напрежението се покачва. Ивайло вижда с Боне. И ето, отново имаме равенство. Каква игра само? Прекалено натоварен матч. Гледаме тук 6 на 6. Ивайло отново търси, но не намира това, което му трябва. Иван се опитва да намери своят противник. Намира го и успява, да. Това е 7-ми рунд за Иван. Доста добро изпълнение. Ето го отново и равенството. Ще се играе за последен рунд. При равенство, преиграване. Отново. Както чухме, ще се играе Отново цялата цяла игра игра. наново, за да може да се реши победителят. Такива са правилата в крайна сметка. При евентуално равенство, при играване на цялата игра, при евентуално отново равенство, играем който първи
направи кила, той печели. Окей? Мисля, че това са фер правила. Сега се преиграва цялата игра и ако не се мине, се играе само до един рунд. Тъй като двамата играчи завършиха равни, ще наблюдаваме преиграване на цялата игра, която ще започне след 10 секунди. Нека да видим дали двамата играчи вече са свикнали и са загрели с обстановката, дали ще могат да играят по-на ниво. Предстои да разберем. Виждаме вече доста по-агресивна игра. 1-0 за Иван. 1-0 за Иван. Нека да видим втория рунд какво ще стане. Иван търси отново противника си. И успява да го намери, но поема доста демидж по пътя. Успява да вземе и втория рунд той. Търси Ивайло, успява да нанесе няколко удара. Изчаква той и не успява. Това е третия рънд за Иван. Само още 5 и той ще продължи напред. Отново се търсят двамата играчи. Виждат се, в случая не успяват да се оцелят. При евентуално оцелване това би било директна глава. Ето го и четвъртия рънд за Иван. Ивайло трябва в момента да се стегне и да направи невъзможното, за да може да продължи напред. Да спечели 4 рунда последователно. Вече са 5. Иван по всичко личи, че се е справил малко по-добре с напрежението в този случай. Ивайло вижда противникът в случаят. Изпусна си оръжието. И ето го и шестия рунд за Ивайло. Ивайло е просто бесен. Играйте. Иван продължава да търси. Ето го и седмия рунд за Иван. Показва едно майсторство в това, което прави. Остава му само още един рунд, за да може да продължи напреде. Дали ще намери тази глава в този рунд? Той търси и не успява. Това е първият рунд за Ивайло. Дали можем да видим този комбак? При евентуално равенство отново ще се играе, но само един рунд. И който спечели този рунд, печели цялата надпревара. Ивайло успява да вземе този втори рунд. Дали до сега само се е правил на слаб, за да може да изглежда по-интересно? Може ли да направи 5 поредни победи, без ръката му да трепне? Иван в момента напрежението при него се покачва. Дали това напрежение ще повлияе на начина, по който той играе? И не! Иван печели тази надпревара. 8-2 за Иван. Поздравления!
Да. Моля да вземат местата си Калин и Николай. Здравейте, здравейте. Виждаме как Калин и Николай в момента загряват за първия рунд от четвъртина финалите. Предстои матч между два доста силни играчи, бивши възпитаници на ПГКПИ.
Първи рунд за Калин. Изключително чист рунд. Калин не е взел абсолютно никакъв демидж. Ейс. Предстои втория рунд. Нека да видим как ще се развие той. Двамата играчи играят доста предпазливо. Не сме имали интеракшн за сега. Калин търси ядола. Калин с реакция. И двамата вече позагряха. Нека Памеца да покаже неговия нож за масло. Ето го и него. Нож за масло. Гол. Точка за Памеца. И Калин намира рунда. Аре! Браво, Калине! Добре смениха. Дали Калин ще успее да се върне в рунда? Това е много основополагащо. Нека да видим. Двамата кръстосват изстрели. Но Колеца Николай намира динайва рунда. Калин. Точка за Николай. Нека видим дали Калин ще успее да се сдържи в играта. Готов да направи всичко по силите си. Тук го тагна.
И Калин създава шанс за връщане в играта. Двамата се виждат, имат инфо и Николай препарира Калин без да му даде Препарира! шанс. Много добър матч между Калин и Николай. Следващия матч е Алекс Димитров и Мирослав Светославов. Доста майсторска игра от двамата. Наблюдаваме как историята се показва наново. Отново са равни, но в случая ще можем да излучим победител. Марио губи своята седми рунд за 4-3 за Стилян. Нека да наблюдаваме този комбак. Стилян е готов. Той гледа дали ще намери Марио достатъчно бързо. Позиционираме мерника точно там, където излиза Марио. Но неговите удари не хитват и ето го. Поредната глава 5-3 за Стилян. Напрежението се покачва все повече и повече за Марио. Дали той ще може да върне тази игра в свои ръце сега? Стилян има хубава позиция в случая, но Марио го пиква. Уникална глава от гледна точка на Марио. Прави резултата 5-4 за Стилян. Той изглежда като да е малко ядосан в случаят. Дали ще успее да си върне този рунд, който му беше така отнет? Разменят се удари тук между двамата играчи. И да, Стилян успява да си върне този рунд за 6-4 за него.
Остават му само още 2 рунда и ще продължи към полуфинала. Той търси, дали ще успее да го намери, ето го, вижда го. Поема много демидж по пътя си и ето го, 5-я рунд за Марио. Дали Марио ще успее да изравни тази игра? Предстои да видим. Двамата играчи в момента са много напрегнати, което е фактор, който не трябва да забравяме. Марио в момента не е в добра позиция и успява да вземе главата, за да изравни тази игра. 6-6. Остават 2 рунда за двамата играчи да спечелят и ще продължат напред. Кой ли ще спечели този рунд? Това е супер решаващо, за да го доведе до 1 точка до победата. Марио вижда Сцилян. Сцилян не е в толкова добра позиция в момента да се бие, но нека видим как ще успее той да го направи. Той чака долу. Поема още демидж. Ето го 7-я рунд за Марио. Само още един рунд го отдели от победата. Стилян в момента трябва да се стегне и да направи невъзможното, за да може да докара тази игра до победа, да спечели 2 рунда един след друг. Успява! Марио печели тази игра, 8 рунда за него и продължава към полуфинал. Честито на Марио. Той продължава. Нека Явор и Иван да се подготвят и ако са готови да пускат игра. И в момента наблюдаваме Иван в формъп. This is easy. We kill them and then we go home. Counter-terrorists win. И първия рунд е взет от Иван. No more talking. Now we fight. Counter-terrorists win. Първи рунд за Иван. Move it. Counter-terrorists win. Това беше прекалено бърз трети рунд за Иван. Иван, който играе срещу Ивайло Бачваров, Let's go. взе 8 на 2 рунда. Продължава Counter-terrorists win. междувременно четвърта победа, четвърти рунд за Иван Дълков.
Иван показва This is много our мастерска fight. игра в случая. Terrorists win. Само още трима остават, изглежда като че той ще ходи на полуфинала. We will make them regret this day. Дали Явор може да направи нещо в момента? Нека да видим. Counter-terrorists win. Да. Иван взима се шестия си рунд в тази игра. Пряк в бой между тях се разигра току-що. It is time now, Цял my brother. отворен, без кутии пред тях или зад тях. Иван се опитва да намери Явор. Оп, вижда го. Дали ще успее да реагира? Успява, да, седми рунд за него. This is what we Това have е been working последния рунд, for. ако малко не спечели. Той играе с Крисвито. Това е някакъв знак, който иска да покаже. Успява да се печели този двубой Победа за и Иван. преминава към полуфинал. Продължава към полуфинали. Поздравления! Започна играта между Иван и Мирослав. Първият рунд отива при Иван. Доста добро начало. Директна глава. Дали Мирослав ще може да намери своя противник в този случай? Той префайрва. Успява да го убие. Ето го изравняването. Доста добра игра от двамата. Очертава се интересен матч. Мирослав търси противника си, вижда го, дали ще успее да го хване. Иван успява да хване втория рунд. Също така виждаме и очевидна разлика между резолюцията, с която играе Иван и Мирослав. Иван също така хвана и третия си рунд в тази игра. Успява той да намери противника винаги перфектно. Нека да видим, в момента е в по-открито положение. Дали ще успее да намери тази глава? Не. Мирослав хваща втория си рунд. Просто беше в по-неравностойно положение от гледна точка на позицията, защото не беше скрит зад кутия Иван. Мирослав успя да се възползва от тази ситуация, разбира се. Мирослав в момента успя да направи още демидж по Иван. Успя да фане в този трети рунд за него. Прекрасно изпълнение и равенство за двамата играчи. Матчът е изравнен. 3-3. О, Иван в случая с Дигава успява да спечели своя четвърти рунд. Доста красиво изпълнение от него. Надявам се всички да сме го видели. Дали ще иска да повтори това обаче, така като гледаме не. Успява да хване в този пети рунд след известна размяна на патрони между двамата играчи. Мирослав в момента трябва да направи нещо по въпроса, да си върне точките. Или след 3 рунда вече ще е загубил. Ето го и четвъртия рунд за Мирослав. Успява той да намери тази глава. Дали ще може и да изравни. Двамата играчи в момента се бият за финал. При файра виждаме от Мирослав. И това е равенство. 5-5. Мирослав успява да обърне тази игра. Демонстрира той бъни хоп.
Дали Иван обаче в момента ще успее да я изравни? Той изстреля през кутията, дали е оцелил нещо? Ето го и шестия рунд за Мирослав, който отново намира Иван в лоша позиция за него, като цялото му тяло е показано. Мирослав в момента. Той е слаб противник, но поема доста демидж по пътя. Ето го. Отново имаме равенство. Иван спечели този рунд с глава. Само 2 рунда делят и двата играча до продължаване към финала. Иван не може да намери Мирослав в случая. Търси той. Дали ще успее? Да, вижда го. Ето го и 7-я рунд за Мирослав. Много красива глава от негова страна. Само красиви изпълнения виждаме в този матч. Една точка му трябва на Мирослав, за да продължи към финала. Дали ще я намери? Виждаме един много красив билд на акато на Мирослав, между другото. Дали той ще успее да вземе своят 8-ми рунд? Успява, да! Мирослав продължава към финала. Честито на Мирослав! С резултат 8-6. Моля да се подготвят Марио и Николай. Честита победа на Мирослав. Моля да се подготвят Марио и Николай. Когато сте готови, момчета, моля да започвате.
Виждаме в момента двамата играчи са готови за игра. Марио срещу Николай. И това е втория полуфинал. Един от двамата ще продължи към финалите и ще се изправи срещу Мирослав. Ако искате, може да скипнете уормапа и да започваме директно към екшена. Успех на двамата играчи. Нека да видим как ще се развие този първи рунд между Николай и Марио. Търсят се двамата играчи в момента. Успяват да се намерят. Нека видим как ще реагират. Виждаме прифайрове. От това, което виждам, Марио вече успя да набие първата кръв. Дали ще успее да довърши Николай? Успява, да. Ето го първия рунд за Марио. Доста дълъг рунд по стандартите на CS 1 в 1. Гледаме в момента Николай. Търси той. Не успява да намери своя противник главата му. Марио фаща в този втори рунд за него. Дали Николай ще може да се върне към равенство? Или ще успее Марио да фане своят трети рунд спечелен? Марио пое известно количество демидж в тази размяна, както и Николай. И двамата са на малко. Марио успява да хване своят трети рунд. Само 5 рунда го делят от победата и преминаването към финал. Ето го и първият рунд за Николай. Той намира главата на Марио много елегантно и успява да спечели своя първи рунд. Има ли шанс да видим равенство в случаят? Николай вече успя да вкара демидж на Марио. И успява да хване своя втори рунд. Има ли шанс Николай да изравни? Нека видим какъв е отговора на Марио срещу тези два спечелени рунда от Николай. Николай показва своя нож за масло. Марио успява тук да хване Николай, да му направи малко демидж. Николай успява да изравни тази игра. Впечатляваща игра от двамата играчи наблюдаваме. Със сигурност тя не е лесна и за двамата. Напрежението се покачва, както и рундовете. Остават максимум 10 рунда до края. Нека да видим как ще се развие тази игра. Търсят се двамата играчи, разбира се, отново. Дали Николай ще успее да намери Марио първи или обратното? Марио вижда Николай. И Николай успява да поведе Марио от 0 на 3. Вече сме 3-4 за Николай. Сега дали Марио ще се ядоса и ще успее да изравни. Нека видим. Търсят се двамата играчи отново. Николай мисля, че оцели Марио в това разминаване. 5 на 3 за Николай. Марио не успява да отговори на ударите на Николай, които той нанася върху него. Ето, Марио успява да хване и този рунд. Дали ще се стигне до равенство? Марио в момента трябва много да се фокусира, за да успее да докара тази игра до финалът.
Николай пиква. Марио играе малко по-предпазливо от това, което можем да видим. И това е шести рънд за Николай, който винаги успява да фане Марио неподготвен. Марио в случая търси. Дали ще успее да се възползва от този негов спаун. Виждат се двамата играчи. И Николай успява да вземе своят седми рунд. Само още една точка го дели от продължаването към финала. Нека видим дали Марио може да направи невъзможното и да върне тези 3-4 рунда, които му липсват в този ранг лист. Това е краят. One-tap за Николай и той продължава към финала. Добра игра от двамата играчи. 8 на 4 за Николай. Добра игра. Време е за финала между Николай и Мирослав. Играта се играе Best of 3 до 2 победи от 3 мача. Успех на момчетата. Моля за малко аплодисменти, да ги подкрепите. Николай успя да вземе първия си рунд. Първи рунд за Николай. Той играе с дигала, дали това ще му се отплати? Търси той своя противник. Нека видим дали ще може да го намери. Мирослав в момента също търси противника. Ето, намериха се. Започват да разменят удари. Николай се опитва да го оцели. Една глава му трябва с дигала и това ще е втора точка за него. Показва се Мирослав над кутията и успява с дигала да свали Николай, като изравнява и точките, резултатът. Дали са се наговорили да играят първата игра само с дигъл? Възможно е. Това е една от най-трудните оръжия. Ето го. Николай с втората си... Какво? Мирослав с втората си точка. Ето го и Николай с втората си точка с дигала. И двамата играчи играят на високо ниво с това толкова трудно оръжие. Търси Николай в момента. Мирослав хваща третата си точка. От това, което можем да видим, те играят само с дигъл, което показва само единствено нивото им на умения с оръжието. Едно много трудно оръжие, особено за 1 в 1. Много трудно за контролиране. Николай в случая оцели Мирослав един път, но това не е достатъчно. Преди игъла е нужен само един патрон в главата, за да може да събори противникът. Николай в момента търси този удар, който ще бъде решаващ. Докато на Мирослав му трябва само един удар в тялото. Ето го и ударът от Николай, който чакахме. Отново равенство 3 на 3. Дали ще има спаун кил в случаят? Николай не е съгласен с това. Отдръпват се двата играча и започват да се чакат, да се търсят. Ето го и четвъртия рунд за Мирослав. Обърнати се. Тянко, обърнати се имената. Не, сега не. Не знам, бяха. Гледаме Николай в момента и Мирослав, виждат се. Николай някак се удари само 6 кръв с този удар, който мина през няколко кутии. Ето го и отговора на Мирослав. 5 на 3 за него. През кутията и през главата. Тази битка на дигали показва само нивото им на умение,
което изобщо не е ниско. Мирослав продължава да търси. Ето, вижда противника. В момента не е в много изгодна позиция. Той иска да се пребере зад кутията. Николай търси. Ето, намират се. Патроните не влизат. Николай търси. Мирослав успява да вкара един удар в Николай. Още един удар. Оставя го на 30. Мирослав му трябва само още един удар в тялото. Дали Николай ще успее да отговори с директен хедшот. Той търси. Мирослав хваща шестия си рунд. Печели този рунд, като скочи в кутия, над кутията, за да довърши своя противник. Буквално му остави шанс. Мирослав не може да оцели Николай в тези няколко удара, докато Николай е изцяло отворен. Докато Николай успя да оцели един път Мирослав. Дали ще видим втори път? Не. Мирослав успя да набие този решаващ хедшот върху Николай. 7-3, само една точка го дели от първата победа в тези три. При евентуална победа ще му остане. Ето го е директния хедшот. Първа победа за Мирослав. Очакваме да се изиграе още една игра. Мирослав може директно да си я спечели. И с 2 игри да спечели този турнир. Доста красив финал на този двубой наблюдавахме току-що. Нека видим какво ще се случи след това. Във втората игра вече виждаме как Мирослав води. А не, всъщност Николай води. Николай фаща и своя втори рунд с Акато. Този път не играят само с дигали. Личи си кое е силното оръжие на кой. Николай продължава да търси тази трета точка за победа. Дали Мирослав може да отвърне на удара. Николай изчаква. Майсторска игра е от двамата. Да. То в момента може да е финалния. Искаш ли да говориш? О, дами и господа! Айде, коло! Айде, коло! Айде, Миро! Айде, стига, се ли Браво, е, коло! Николай успява да хване своя трети рунд. С Акато в главата, като Мирослав успя да хване един от тези 4 рунда, които са изиграли до момента. Николай търси, не успява всъщност да удари. Мирослав отново виждаме с Акато. Търси, прифайрва. Дали ще успее да оцели? Не успя да оцели Николай. Николай фаща своята 4-та победа в този двубой. Само още 4, още толкова и ще спечели тази игра. Ще наблюдаваме финален двубой след това. Дали Николай ще може да се възползва от тази своя позиция? Доста е отворен в момента. Успява, да. 5-та точка за Николай. Дали Мирослав се е отпуснал или нещо друго се е случило? Може ли този матч да е нагласен? Не мисля. Николай търси отново. Търси. Дали ще може да намери? Обаче е въпросът.
И намира, да, перфектен спрей с акато, директно в главата, 6-ти рунд за Николай. Само още 2 рунда и това ще изправи двамата играчи в последен двубой. Една последна игра, която ще реши всичко. Интересното е, че в момента скорът е доста наклонен към едната страна. Дали това се дължи на нещо, не знаем. Но вече не се играят само дигали, което разширява скопа на скила. Ето го и втория рунд за Мирослав. Дали има шанс просто да се оставил? Не знаем. Виждаме в момента предпоставка за спаункил, но двамата играчи решават да не бъдат тези хора. Вау! Уникален флик за Мирослав, който го изпраща още една точка по-близо до победата. До изравняване му трябват още 3 такива. Доста красива игра от него. Ще успее ли да намери тази глава за 4-та победа? Така като гледаме, не. Николай е само на една точка от победата в тази надпревара. Търсят се двамата противници. Отново при фари. Мирослав успява да хване своята 4-та точка. Отново доста красиво изпълнение от негова страна. Дали Миро ще намери своята 5-та? Не! Това е победа за Николай. И това ще изправи двамата играчи в една последна битка, която ще реши всичко. Брилянтна игра от двамата играчи. Едно майсторство, показано от тях. Нека да наблюдаваме в момента финалната игра между двамата. Тя директно започва с един рунд за Николай, който намира тази глава с акато. Търси той. Успява да намери и предимството в тази последна игра. Успява обаче да го изравни Мирослав. Намери тази глава, хвана го до неподготвен. Много добре изиграно от него. Гледаме третия рунд в тази игра. Кой ли ще го спечели? Разменят няколко шота двамата противници. Остават се на малко и двамата. При файровете валят. Нека да видим кой ще успее да изхитри другия с по-хубава позиция. Както и на тялото, така и на мерникът. И това е Николай, който взима своята 2-та победа в тази игра. Дайте малко аплодисменти публиката за този така напрегнат и Николай взима 4-тия рунд. Резултатът е 3-1. Доста оспорвано, между другото. Със сигурност напрежението в момента е и адреналина е висок на двамата телата. Търси Мирослав в момента, объркане. Не знае на къде да гледа, къде ли да търси. Дали ще успее да направи някой пореден флик. Както му успяхме да видим, това е една от силните му страни. Мирослав спрейва. Търси своя противник. Очаква той да пикне, докато той удря. Избира друго оръжие. Успява да вземе втория рунда в своите точки. При това със семка. Доста разумно решение от негова страна. Ето го и третия рунд. Безвъзмездно, наказано, Мирослав хваща своя трети рунд и това е равенство. Наблюдаваме една от най-интересните битки до момента. Битка на умения и битка на нерви. Наистина е напрегнато.
В 7-ми рунд сме. Гледам в момента Мирослав с AK-47. Търси той своя противник. Николай успява да го оцели, което е доста лошо за Мирослав. И ето го, четвъртия рунд за Николай, който отново връща точките в своя полза. Дали ще успее да задържи така до края на играта? Очертава се доста интересен турнир. Търси той. Николай успява да дожне няколко от прифайеровите. Мирослав продължава. Ето го, отново равенство. Мирослав отново изравнява и размятва своя нож. Дали Мирослав ще се възползва в момента? Не успява. Отново Мирослав виждаме, че избира да не е циганин. И да спаункилва, което е доста респект за И него. тук Ето го. 9-ти рунд и 5-та точка за Мирослав. Изключително спорна битка. За финалната награда от 100 лева, ваучер. Дали Мирослав отново ще успее да хване Николай неподготвен? Николай търси. Ето го, отново изравнява Николай. Изключително спорван двубой между двамата. Използват всяка една малка врътка и всеки един шанс, който им се дава, за да спечелят тези рундове. В случая Николай поема няколко удара, неподготвен, но дали ще успее да намери главата? Не! Мирослав отново повежда в тази ранглиста. Нека да видим какво ще направят двамата в 12-ти рунд. Този хедшот. Още от съблекаванията. Николай отново изравнява Първите този секунди, двубой. буквално една секунда в рунда. Дали това би повлияло? Не повлиява по никакъв начин на Мирослав, който отново повежда. И този рунд само 2 секунди. Просто представете си какво напрежение е между двамата и Мирослав продължава. А това е финален рунд. Ако Мирослав спечели този рунд, не успява. И това е последен рунд, който всичко ще реши между Николай и Мирослав. Кой ще бъде победителя? Последен рунд наблюдаваме, дами и господа. Искам шум. Николай търси двамата играчи. Буквално им треперят ръцете. Много са напрегнати. Дали Мирослав или Николай ще бъде нашият шампион? Успяват да прекарат няколко удара и това е победа за Николай! Честито на Николай!